Здравейте хора, днес ще играя на Clash of Clans. Това е трети епизод, ще ви покажа как са атакували. Ето тук, не знам защо са почнали там да ме атакуват. Вижте сега нещо. Стоп. Чакайте. Той ги пусна малко разрешение, вижте как те са разрешени мъничко. Сега, те тръгват натам с няколко лайзове. И Барбариан Кинга почва да ги убива, но ето тук има такива с магиосници. Кестъла му е пълен с магиосници. И той е атакувал. И са ми убили Барбариан Кинга. И ето тук е използвал хилъра. Стоп, грешка. Мъгъвете са разрешили ето това, но то Air Defense ще го бие хилъра. И за тая грешка е взел една звезда. Но можеше и да му вземе на 3 звезди. Затова аз направя така. Ето, вече го Air Defense го цели. И вече умря. Стоп, той тук сигурно нарочно е обрал всичко, за да не може да целя другите неща и да може да ми цели ето това. Ето тук имаш Giant бомба, а другата не ми е активирала. Ето тук е тя. Както знаете. И ето. Това го цели. Ето. Останало го е на малко. Ето тук е активирал вече. Ето е тук я активира. И ето тук вижте как ми го взима. Сигурно всичко така го е планирал нарочно, за да може да ми вземе нещата. Но ми е взел и Dark Elixir. Този не ми го е взел. Сега идват тук и го цепи и магиосника и той е канон. Тук не знам защо не е спрял войната, като никога няма да стане това. И тече времето. И ето какво ми е взел. Имам 10% на все едно. Ето. Да. И ми е останало ето това. А пък е това. Не го е взел. Сега да атакуваме. Направих е такава армия. Защото такава е по-добре. Защото повече неща се взимат с армия. Така да намеря някое село. Пишете, искате ли да правя клиповете по-дълги. И да си ги правя
около 10 минути. Но знаете, че мога да правя само 15-минутни клипове. По-дълги от това не мога. Мога да ги правя 15 минути, ама до 15 само мога. Не мога, например, 16. Един път се опитах 16 минути и повече секунди ми беше, ама не пише, че този клип трябва да е 15 минути. И аз ги направих 15. А клипът беше качен. Това беше първи епизод. Ако се чудите как са го давали първи епизод, защото бяха го давали Сега да си пишеш това. Домашници. Няма стига. Утре трябва да се научиш, знаеш ли? Бях изрязал клипа и затова го бях снимал. Добре. Точно за 35 000. Сега да пусна това. Да ми се прави все пак. Така. Перфектно. Добре. Прекъсвам. Взех нещата, които ми трябват. Ще да взема ето това. Добре, хора, връщам се като това се направи. Добре, хора, стана. Сега пак да атакувам. Да, ето това така.
Така. Няма какво да атакувам. Спирам. Напълних се до край. Да обикаме. Това е майка ми, защото тя казва на баба ми, защото тя не може да чува и го казва по-силно. Така, това ще бъде от този клип. Чао!